стрим в един приятел, ма той не говори. А, праща ми покана за парти. Сега ще ходим на геймчат се пак. Сега ще му кажа. Християне, стрима в момента трябва да си на геймчат за да те чувам, чули? Ехо. Трябва да си на геймчат за да се чуваш. На стрима ми. Аре, скачаме на ставата. Става ли? Ало, Румба! Ало, Коска. Такова, защо на геймчат? Ми защото аз в момента стримвам да се чуваш и ти. Е, аз сега се чувам, не ми това. Окей, ще се чуваш. Ай! Не бе, чувай се, чувай се. Да те чуват с тебе, как ги приказваш. Аз ходя на синята къща, не знам за тебе, защото идвай с мене. Айде, тук какво ме ли стана? Удар. Уда, бандаж. Помп. Не, нямам помпа. Има помпа, няма помпа. Костат. Чакай сега. Тук има ли нещо? Ай сега, идвам с кирка, човек. О, не! Чакай сега, кирката, човек. What? Окей. Браво. Аз. Какво? Е, да, да, стримвам. Хубаво, аз ще на парти, чак и ти си на парти, чак, нали? Нали? Окей. Сега се кане един хананулам. Един хананулам от Южна Африка, че там. Хубаво, аре, няма да бъде. Добър е, той има изкири няколко игри на дулото. Не на дулото, ами на склад. Купец. Какво е го? Розо. Джесика ми е розов. Какво става? Защо не мога? Къде е си? Аз съм. О, ходиме на Плезент. Така. Подказах Плезент. Християне! Гледа ли евента на Маршмело? Много беше готин. Много беше готин. Мартин Буш, левни от парт. Какво е го? Как ще намеря оръжие тук? Питай како... Не бе! Няма това. Не.
Нямам ни абсолютно нищо. Та престане си златен, ако го убиш. Добре! Аре, идва е. Ревайва е. Шесто на стадиона е за мен, защото обичам стадион. Окей. Okay. Имам само за емка. За друго нямам. Аз нямам за друго. Имам SMG скоп тревога. Чакай, откъде имаш някакви бандажи или нещо такова? Да, имаш. Изчакай, ма да се ги взема. О, окей, идвам тогава. Така кажи. Изчакай, ма де. Но влизаш бит. А, тези ли? Окей. Защо? Защо всички дефолти трябва да се сливат с обстановката? Сега ще почна да банвам дефолти. О, не знаеш, аз веднъж петима дефолти ги навързах. Пет игри подред ме убиха дефолти. И всичките ги баннах и ги напсувах. На латиница. Така ме учил бат Георги. Ранче. Еми. Къде очаквам друго? Никогда. Да. Он е дефолт там, дец, когда го банна се беше хилно. Ага. Кой ще жена? Айде. О! Хайде на пара да изпавам. Отдалече. Къде отиваш? А, там. Окей. Еми, има такива хора. Не, наистина. Някакъв омега професионалист. Като да е клан, като да е клан. А? Казвай. Ама какво да се увелича микрофона, бе? Ай, какво? Християне, кажи му да... Не знам, какво да му кажеш, направо... Ти си нещо глух. Ти си глух, момче. Нема бърст. Вече няма бърст в играта. Мислиш ли? Да, ми отни го! Не искам повече да го чувам този. Оф, хайде де. Присяне, биш ли се? Кака? Убил го, хайде. А, така.
Добре. Браво. Вот, четвертый. Какого? Не сам? Неверно е. Кто же это? Я сделал домашет на стриме. Неверно, не бегал. Само да ви кажа, хора, които ще гледат стрима или гледат в момента, аз изобщо не съм лъжец. Айде, търпи. Елиминейтинг. Елиминейтинг. Мислиш ли? Помпата ми я дай, хайде. What the? Ха! Ха! Ха. Ха. Християни ми от него. Не искам креатив. Моля се, християни, мути, брат. За малко ми се дисконектна джойстика. Какво? А, осми, да. Осми, да. Не бяха. О, фатал, окей. Не бяха. Да. Излагал съм. Ама аз дори не помня, съм ти казал честно такова нещо. Болен съм от кашлица. 94. Скачаме на къщата, християне, идвай. Добре. Няма на къщата. На друго място. Прест. Демидж трап. То не е трап, който да не бие демидж. Пистолет. Знам. Вау. Какво да бъде? Ага. Идвам при тебе да спамвам. Ето, гледай.
Воу-воу-воу-воу. Извиняй. Ама, наистина. Дефолта да го бях, да бях продължил да го спамя с SMG-то. И е готов. Аз го оцелих с SMG-то 10-9-8-8-8. Толкова сме вкарахме то. Ага. У нея на марш ми е описан. Не, не е. А откъде е този скин, бе? И аз имам еленчето. Ама откъде е този скин? Дето сега беше с него. Ага. Ква? Ага. Я. Чистим тютът, за да стане интересен стрима. Аре. Добра шега, какво ще кажеш? Добра шега. Да, е той да стане интересен. Аз чем на Клок Тауъра нищо, че няма никакви честове. Не, отказвам се. Чем тук. Okay. Аха. Къде да бегам? Давай, християни, ти се успееш. Вярвам в теб. Ти ще си щилтит. Иди, аз нямам да ти кажа. О! Спреска. Какво? Окей. Ок, тенкс. Аз имам кози кемпфайр. Ой, так ти кабо. Аре, идвам. Правя го. Какво? Стреля в земята, аз съм скочил. Стреля в земята, аз съм скочил и ме оцелва. Няма думи. И пак беше дефолт. Ако срещна още един такъв. Не. Ако срещна още един такъв дефолт, ще го репортна. Не искам, бе! Кик. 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 Оф, аз продължавам солото, човек. Левка от парто, ви двамата играете креатив. Левка, соло ще играе. О, ще играме на новия мод! Sneaky Silencer!
А, какво пише тук? Пиши, че няма такова колилета, коли, трактори, камиони, влекачи, ях мотор, туретки, бъгита. Кой вод, кой? Извинете, Fortnite, можете ли да ми обясните защо има мъгла? Да, за десники, да. Бях забравил за това. Шитен, FIFA. Мразя мъгла. Шит! О, не. Когато излезе Fortnite там с ново мапа, имаше мъгла. Ама аз мразя мъгла и естествено не играх тогава. Е, почти не играх. Колко да взема някой друг тайер. Беше ужасно! Но това е ужасно. Сега колкото хора са сникват в Pleasant Park, аз колкото съм добър обаче в сникването, направо не дей. Ага, добре. Смок гранит! Лол! Айде! Смок гранит е в играта! Ху-ху! Бася! Е, не! Това е. Ей, стимбом! Това мисля, че... Така, стинг бомба тук, лета джека тук, е нещо такова май трябва да получи. Но е мрази се прескара като МК е най-зли. Като Assault Rifle, защото скара някакъв среден боен. Хем е неточен, хем се води далеко боен, което Epic Games. Arcade Games ми right now. Сега направих огромна грешка, защото понеже когато ходя на солти съм свикнал в синята къща да скачам, защото там има и мазе. Тук няма мазе. Ой, кросбо, че има. Ще взема да взема това кросбо. Не, ще взема да не го взема. Тук какво ще ми послужи? Нищо. SMG не ми трябва, искам пистолет. Ай, тая игра няма се престара. Много. Все там, взем честа, нич ми не. Ай, когато игра с Soul съм много по-добър. Това ще ви кажа. А, то е лутно. Лутно е. Ничам да е лутно. Аз трябва внимавам с зоната, защото няма коли. Няма моторетки, няма нищо. Окей, хубаре. Айди. От мен да мине, да не мине. Смятай, направих кил със преска. Все още не мога повярвам на ушите си. Няма да вземам, колкото и да... Хубаре. Хубаре. Колкото и да изкушително яко това яко уреже. Омега Лул. Отивам към зоната. Сега. Трябва така да внимавам някой да не ме изгърби. Тото гърбенето е стратегическа техника в тази видео игра. И като знам мене баш пак вече пак колко обичат да ме гърбят, ще свърша зле. Ай, поля колата един за мен, 200-300 и не спирам.
Добре. Няма никой. Сигурен ли съм, че няма никой? Сигурен ли съм? Да, сигурен съм. И аз както проверих, той зад гърба. О! Как няма никой, бе? Друг път няма никой. Чакай сега. Къде е? Okay. Оф, майко, колко е неточно това? И аз съм емо си без това. Ейм ботър. Сега не знам откъде да почна, къде е планината. А, тук е някъде. Е, подобно. Уау! Къде изчезна този? А! Зад мен. Еее! Казах ви. Няма да завърши зле. А ще завърши зле. Ара ще не играе с пирон. Да не ме притеснява много. Ще цъкаме на друга игра, няма да играя на Fortnite. Не, още една игра да се взема другия стейдж на призваме, да? Между другото, то но... не е чак толкова зле, колкото си мисли. Става! Става! Още един тайр ще взема free flow. Безплатен flow. Не е вярно, платен за 950 бъкс. Трябва да стигнеш с игра до него. Ай, коментарите, кой според вас е най-якият танк. Коментарите, както казах, кой е най-якият танк за 95 тайр, който някога е имал. Пишете ваше мнението. Както казах, според мен е да робот. Най-великият танк. Не. Фенси Фит е по-як. Сега не виждам къде е синята къща. Къде е? I need to know. А, ето. Скоро е бялата от мъглата. О! Имаме съсед. Окей, патрони за същите. Пор всеки случай. Ай. Не сте на чува ли записувам това. Това не го правя. А ти базикаш ли се с мене? Я се габар. Да, он е живо. Да, аз няма да има. Винаги да ги така става. Звънете на 0888888888. За да помогнете на тъжното момченце без оръжие. Което се опитва да се приятели с хората. Ехо, ела. Пич. Мога си от повърша. Еее!
Оф, хайде. Малкият миролюбив Данте. Ти се здобие с оръжие. И ще ги избие. Да се вземе кемпфайр и безмилостно ще избие своите опоненти. Малкият миролюбив Данте. Толкова добра момче. Ага. Това рядко се случва на 4 World Legendary неща. Но познавам един приятел, той е Омега Локер. Винаги му се пада 4 World Legendary неща. Както знаете, аз се слабя с най-големия късмет на света. Скучно. Откъпам. Я! А, чакай. Wait a second. Тук ли щупих? Тук щупих. О, бандазори. Доста добре. Аре, отиваме долу. Отиваме долу. Това на какво е плакат? Странно. Айде, вземаме си смок гранейдите. Това вече не. Отиваме горе. Тъпичко. Още по-тъпичко. Размерът. Аре, отиваме да се бием. Отиваме да се бием. Сигурно вече излязало. Отиваме да се бием. Долю. Моля, като се спусна само на място. Е. Знам къде е той. Къде ще е този? Къде се е скникнал този? Ха. Всякако. Няма човек. Защо? Искам да бъда приятел с някого. Какво знаете, толкова жестоко безми... А, добре. Безмилостна игра. А! Това е бил ужасен дефолт. Излигавих се. Това можех да го убия. Ще го да го убия. Ще го репортна. Та-ра-ра-ра-ра. Та-та-та. Та-ра-ра-ра-ра-ра. Та-ра-ра-ра. Не знам какво е харасмент. Така. Не бе. Didn't. Къде е това? Didn't. Къде е W? Аха. Want. Аха. To. B. My. F. R. I. E. Yeah, check it. And. G. He didn't want to be my friend. Ah, no, check it. He didn't.
Epic Games каже основно неграмотно. Не. О, хайде. О, тачка прайд. Кстати, хубаво ма се трансфирам в стрима. А, Миш, какво да правя?